Летището и пристанището функционират нормално. Всички пътища са отворени от републиканска пътна мрежа. Прохода Дюлински е затворен. За изминалото денонощие имаме само два сигнала на телефон 112, един закъсал автобус в село Граматико, община Малко Търново, който е изтеглен, и два автомобила леки на територията на община Поморие, които също са изтеглени. За Сунгурларе, едно село Пчелин, има казус от 2-3 дена. Разбрахме вчера, че местните не успяват да се справят. Ако и днеска не успеят да осигурят достъп до самото село, тъй като ни информираха, че от 3 дена 4 е затворено, ще потърсим тежка техника от военните в Сливен, които се намерят само на 35 км от населеното място, и ще освободим пътя. ЖП прелезите се движат с закъснение, като някои от пътническите влакове не се движат. Работи се по отстраняването на този проблем. Има аварирали локомотиви. Има ли проблем с градския и междуградския транспорт към малките населени места в Бургас и достъпа до по-малките села? Все още се разчистват и пътната мрежа по малките населени места. Има затруднения, бавно се придвижат автомобилите, но достъп до населените места има. Отворен ли е пътят Звездец Малко Търново, който води към границите с Турция, тъй като разбрах малко по-рано, че е затворен за моторните превозни средства? Звездец Малко Търново, доколкото аз имам информация от дежурна, е последна, е отворен. Тоест няма проблеми към момента? Такава информация имам към момента, да, че е отворен пътя. Очаквате ли нови затруднения по пътната отсечка, която беше затворена 3 дни до Зимница по автомагистрала Тракия? Времето е чудесно, няма облаци, грее слънце, температурата се покачва. С оглед и метеорологичната прогноза не очаквам проблеми в близките дни, но за следващата седмица метеоролозите отново ни обещават силен снеговалеж, тогава ще преценим. Готови ли сте? Всички администрации са на разположение, достатъчно инертни материали имат фирмите за почистване, организацията е създадена, КАТ, пожарна, военни, областна администрация, бърза помощ. Имате ли данни за хора, които са имали нужда от медицинска помощ, са били блокирани в областта? За последното денонощие няма такива данни, само два сигнала на 112 и този закъсали. Няма бедстващи в никакъв случай. Всички пътища към момента са проходими? При зимни условия, разбира се. Все пак трябва да бъдем внимателни. На места има заледяване. Не навсякъде по този начин изглежда добре времето. Има много сенчести места, където разтопяването върви много по-бавно. До кога ще остане ограничението от 60 км по пътната артерия към Карнобат и Зимница? Този специализиран въпрос към АПИ. Те са компетентните, които определят режима и начина на движението по пътищата в страната. Зависи от пътната обстановка и метеорологичните условия. Те обявяват официално, когато има промяна на обстановката, обявяват и нас. Ние също свеждаме това знание до медиите, така че гражданите да бъдат навреме своевременно информирани за конкретната актуална пътна обстановка.